Черният Land Cruiser 200 вече е смонтирано еко с окачване и го изкарвам за тест драйв. Настроено е повече за асфалт, тъй като джипа е на предаването по нова да хванеш гората и ще се ползва за снимки на различни терени из България. Но и без това имам Land Cruiser 200 в ръцете и съм нужен да направя няколко скока и да проверя окачването. Дигам скоростта, знам терена, искам спорт. Ще направим отскок, джипа стъпва в лав завой, което е малко тегаво, но много добро поведение. Джипа е много послушен. След скока, свиване на окачването и веднага влиза в пътя. Няма нужда пак да се притеснявам от 90 км в час при леко остри завой. Много перфектно поведение. Скоци, добре. Задната ос се държи много добре и тя стъпва, не хвърля. Добро поведение наистина. Сега ще го пробвам по един друг терен, който ще отскоча и трябва да вляза веднага като стъпи джипа, трябва да вляза в десен завой. Днешният тест доведе до по-добри резултати, отколкото очаквах. Land Cruiser се държи перфектно, послушен е и поведението му е абсолютно точно за разходки, въпреки че го настроихме за асфалт. В следващите проекти ще има Land Cruiser 150 и Land Rover Defender 110. Ще тестваме постоянно, ще взимаме колите през определен период от време от клиентите, за да тестваме окачването и да сме сигурни, че всичко е перфектно. Налагането в гумите е 2.6, нямаше нужда пак от корекции. При определените функции, зададени при втвърдяване и омекотяване, тестовете преминаха повече от успешно за мен. Това е от нас. Очаквайте видеа от новите проекти.